И сега, скъпи колеги, продължаваме с следващата приказка, която се казва Спящата краставица. Красавица, Абе, извиняйте, красавица, добре, ай, само троши ми се въртат глава. И имало едно време един цар. Много хубав цар бил. Много добър, той бил направо избора на новото поколение бил този цар, защото всички гласували за него. И го избрали отма. Без никакви балотажи и такива неща. Ой, той имал една... Царя. Има той една дъщеря, дето така спящата красавица. Защо се казва така, бе? Не могли да я намерят име, много спорили двата рода и накрая казал царя, чакай, ще така за спящата красавица. А тя много спяла. И че не спяла, точно това е, то била така метафора, все едно, нали кажеш, много спи, ама то не спи въобще. И цял ден, абсолютно красавица била, направо супер. И през цялото време не мога да спи. Будна била, бе, два през нощта всички хъркат двореца, тя ходи из коридорите и веднъж един от стражите дешал да им мете един боем, да те спа. Не може да спът, бе. Сън не е фаща, стражар вътре в стражата в двореца. Не могли да спът, бе. През цялото време будна била тази жена, бе, през цялото време, бе. Обаче по едно време царя казал, ще дам $100,000 на това, дето може да я приспи тая. $100,000. 100,000? Чакайте да я разкажа приказката, бе. Чакайте. И казал, който е приспи спяща красавица $100,000 от мен, бе за подарък. И казал, написал запад. И излязал един със стъпан. Центъра на града и казал, народи, царя обявява награда. $100,000, той не приспи принцесата. И дошъл първия принц, казал царю, добър вечер. Добър вечер. Царя казва, царю, аз ще приспа. Обаче царя казал, внимай, само да няма много кръв. Влезал първия принц вътре. И не излязал. И влязал. Защото си носил той една наковалня под мишницата. Какво му била, бе? Да замеря с нея. Кой, бе? Принцесата. Защо? Да я приспи. Да приспи, бе, какво? Метнал един на принцесата, не заспала, бе, будна била, бе, като краставичка, бодра, бе. И царя каза, ти се провалиш, ти отречем главата. И храс си му отрязали главата. Коя? Дошъл втория принц, казал, царю, добър вечер, какво правите? Царя казал, ай сега, да видим, защото един вече му фръкна главата. Не можа да я приспи. Пробвай ти да я приспиш. Чакай, спи. Не, му обясни, що му прекъсваш у мен. Кой разказва сега тук? Извинете, моля да се разберем. Кой разказва в момента приказка? Ти! Сама ще мълчиш! И е дошъл този принц казал, царю, аз ще я приспа. Оле, какво ще я приспиш, бе? И той носил в ръката си. Какво носил, колеги? Наковалня? Не, първия носил наковалня, втория носил компакт диск, бе. Компакт? Какво? Диск. Компакт диск. Ека, скушай, Не е бил такъв, бе, феродов диск. Не, бе, не спирачен, бе, не, бе, компакт диск носил, бе. Ека, ти скушай приспиш тази моята принцеса, бе. Бил дисковарга. Бил дисководиш, бил, бе, принца, бе. Кой, какво? И влезал вътре при нея, този компакт диск бил на БТР. На кой? На БТР бил. Няма да спа никога. И с нея така стало, ма принца заспал. И с нея шли го и докато спал главата й и той го обездавили го. Коя? Първо го обезсмили, след това го обезглавили. И два третия принц. Казал, виж, ко царю, видяхме ги тук двамата самодейци, нищо не направиха, аз сега ще влеза вътре, ще я преспа. Влязал той вътре, никой не знае какво носи. Излиза отвънка принца и гледат всички, бе. Принцесата заспала. Стига, бе. Айде, бе. Ама хъркала ли? Хърка, ама сумти, ама се почесва, върти се, ужас, спи, бе! Ма как хъркала? Цялото царство гледа, вика, спи тази принцеса. И всички царя отишъл при принца му казал, бе, вика, коста, как я приспа тази принцеса, бе? И принцеса, бе, вика, нищо работа, ама една свършиха. Вика, бе, как я приспа, Яни, кажи му да ни подейства и на нас, бе. Всичко, вика, ще ти дам. Половината царство. И той, какво ще ми даже, не се повтаря. Половин царство, какво да го прави? Половин басейн, половин градина, половин хазна. Наполовина монетите в хазната вътре. Не може. Не ми трябва богатство, не ми трябва пари. Само свобода и човешки прав, дели.
Къде знаеш, си чул тази приказка, бе? И царя казал, кажи ми, вика ти, синко, как направи така, че приспа принцесата, бе? Той какво казал? Принца казал, аз вие ви чета литературен вестник. И царя казал, не е възможно. Я ни прочети на нас малко. Сел принца да чете бавно, монотонно, за глас на актьор, който дублира бразилски сериал. И цялото царство тръгнало да заспива. А какво е прочел? Прочела една статия. Няма значение. Цялото царство тръгнало да заспива. А какво е прочел? Прочел е програмата за театрите, прочел. Кой да я прочете? Тръгнало да заспива цялото царство заспало. Козлетата заспали. Прасенцата и те заспали. Мушичките заспали. Усичките заспали. Мъжичките как заспали, не разбрах. Така заспали. Пипирутките заспали. Стражата в двореца заспала. Царя заспал. А рибите как заспали? Рибите как си паднали долу на земята. А пък прилепите, както висяли надолу, се изправили нагоре. Про припаднали. Не, бе, това места. Но се тъпне. Заспал царя, заспала царицата, заспала императрицата, заспала дукесата, заспала простакесата, заспала принцесата, най-важно, че заспала. И принцето, където всички харкате, то са проснал заспала. След много, след 100 години, то цялото царство замряло, тя икономиката свършила. Пазари никви, фиксинга паднал долу, умрял и той. Да, ти разправя, направо. По време обаче един пътешественик, Discovery Channel, тръгнал да обикаля света. И най-накрая стигнал това царство на спящата красавица. Гледа, всички спът, бе! Вика, сега шинко става тук. Казал, стани! Обаче те спът, бе! Пак стани! И пак спът тия хора, бе! Той казал, ко става тук, бе! Веднага влиза в двореца, набира, качва асансьора, вика асансьоре, ела! Идва асансьора, качва се в него, качва се горе на последния етаж. Принцесата гледа, в едно легло! В кулата горе, на едно легло, на един воден дюшек, проснала са принцесата и спи. А водният дюшек с какво ги опален? С лимонада. И проснала са принцесата и спи. Той, колко е красива, ама като съм гледал, тя една с горили, тук текли лиги от устата. Тук ушна казал да чух много сън, бе, 100 години спала тази жена, бе. Устата е поникнала. А на едно место фанала пай жена, ма няма ви кажа на кое. И принца видял, колко е красива, трябва да я събуда. Приближил се до нея и казал, принцесо, стани. Ще спи. Да не имам лош дъх, бе. Взел 2 бомбончета, да не става реклама, 2 бомбончета. Направо така. Така, тя ме е хубав дъха. Принцесо, стани. Обаче тя продължила да спи, бе. Той се оплезил. Стани, бе. Пак спи, бе. Ако не се събудиш, ще ти покажа каква татуировки имам на лявото рамо. И тя продължава да спи. Века, така ли? Съблекал съм. Показал си рамото. А на рамото имало татуировка. А татуировката била с надпис Стамат и Минка 62 година. Скотва и русалка. Обаче, абсолютно. Принцесата не е такова за нищо. Тя да не е умряла. Не е умряла, много дълбоко сън изпаднала. И той казал, бе да взема да им метна аз един... Не, целувка. Да им метна една целувка. Да им метна една целувка аз на тази жена, па мой да се събуди. Какво направил? Навел се над нея, махнал и там басни балдахини, да ти мало над нея. Много бе, той да киха, да кашля, да... Ужас. Навел се над нея. И какво? И с... много така, с неприязан, с неприятно се целунал, че тя 100 години спала си беше изминал устата. И я целунал, и тя... Принци, какво правиш тука, бе? Събудила се. И той каза, най-накрая! Ами от 2 месеца да събуждаме! И дигнала така скандал, да, принцеса. Принца, да, от Discovery Channel. Абе, кой ли не прави да те събуда, бе? Що ми говориш така, бе, принце? Няма да ти кажа, що, бе? Много се е досал принца, обаче в този момент се събудил и цялото царство. И сега каза, такъв човек ми трябва на мене, човек на место. И от тук нататък те са оженили. Всяка вечер принца викал, принцесо, веднага ръките се ласите! Да, скъпи, идвам веднага, ето на. Така свършила приказката, скъпи колеги, с Хепи. Хепи, весела нация.